приятели! Днес ще разговарям с една група хора, известни лица от свързвани, не само разбира се, но за мен лично известни от времето на протестите 2013-2014 година. И трябва да призная, че с един от тях, Ангел, бях впечатлен да чуя неговия разказ и неговото участие в тази инициатива, която тече до преди малко. Памет за утре, група български граждани, група софиянци обиколиха ключови места за свързани с комунистическия режим в България. Днес е 9 септември и ми се иска да проведа един бърз разговор с моите събеседници днес в контракоментар на тема 9 септември 1944 година. И тук, ако искате, коментирате включително и реакцията на Външно министерство или реакцията на Руското посолство, организираната от Руския културен център изложба под наслов «Освобождението на Източна Европа, освобождението на България» беше първоначалната версия. Дамата мина пред камерата. Благодаря, госпожо. Да коментирате този въпрос, както искате да започнете. Може би, Ангел, от теб да започнем. Освободена ли беше България през 1944 година? България беше окупирана през 1944 година. Аз изключително много се изненадах от позицията на Външно министерство, но в крайна сметка доживяхме да видим и от тази висока трибуна да се казва истината. Разбира се, реакцията, руската реакция, тя беше очаквана. Те ни казаха, че ние пренаписваме историята. Истината е, че ние наистина трябва да пренапишем историята, защото те фалшифицираха и е крайно време да почнем да казваме истината. Затова беше и събитието днес. Добре, нека така да продължим разговора. Има ли нещо, което липсва в българското образование, средно, висше образование по отношение на историята на комунистическия режим в България? Тоест, споровете, какво ваше мнение за споровете? Сега, аз само искам така да коментирам, че може би трябва да си изкажем ние като професионални историци, които се подготвят и вече са защитили дисертации, свързани с този период и с други периоди. Не сме всички специалисти конкретно по този период, но преди всичко като историци, а не като просто като участващи в протестите някога, защото тук все пак въпросът е експертен, нали? Гражданската ни позиция си е една, а експертната оценка е друга. Аз без да се титулувам експерт, мисля, че дебат в научните среди няма сериозен за това дали става въпрос за освобождение или не. Това е един пропаганден похват на руската държава, която в момента се опитва, както и преди падането на Съветския съюз, разпада на Съветския съюз през 92-а, да наложи тезата за двете освобождения в България. Нали, първото от османската власт и второто от фашистската власт. И тя се пропагандира така, доколкото ние може да се докоснем до онова общество, доста интензивно в него. От друга страна, за всички е ясно, че и аз тук ще си позволя да цитирам един мой колега, който беше го написал това много добре във Фейсбук. Има 3-4 събития, които не могат да се оборят и те са съвсем ясно рисуват парадигмата на развитие на отношенията на България със Съветския съюз в контекста на войната. Първо, Съветския съюз първи става съюзник на нацистка Германия. Това става 1939 година с пакта Рибентроп-Молотов в август месец. България 1941 март влиза в уста, като тя това го прави под натиска на немските войски, които от една страна заявяват, че така или иначе ще преминат през България, независимо дали на път за Гърция и за Югославия, независимо дали тя ще се съпротивлява или ще бъде съюзник, а от друга страна точно са върнали Южна Добруджа на България и чертаят светли перспективи за други територии, към които страната има претенции. А от трета страна, не знам това доколко е известно на широката публика, но се запазени документи на РЕМС, които се обръщат към редовите членове на РЕМС с инструкция да посреща. РЕМС, извинявай, но не всички са на нашата възраст. РЕМС е Революционен младежки съюз. Работнически младежки съюз. Това е младежката организация на комунистическата партия. И в тези инструкции към членовете на РЕМС към тях се отправят тази инструкция да посрещат немските войски дружелюбно, защото те са съюзници по това време. И разбира се, едва след нападението на 22 юни, политиката на комунистическата партия към присъствието на германците в България се обръща и вече се издига курс за въоръжена борба, който е изцяло свързан с конфликта между Съветския съюз и Германия. От друга страна, България не обявява война на Съветския съюз, което не трябва да се подчертае дебело. И тя е един от неофициалните канали за контакти между съветското ръководство и германското ръководство, когато в един момент дори съветското ръководство сондира леко възможността за мир. Тоест, правилно ли те разбирам, това е нещо ново за мен, признавам, аз съм по-скоро любител в тази тематика,
Но правилно те разбирам, че българската власт по това време, 1941 година, е била неофициален комуникационен канал. Не, т.е. вече 1941 има такъв... Значи те се търсят обикновено неутрални държави, които са поддържат дипломатически отношения с двете воюващи страни. Пред тях се отправят някакви неофициални сондажи. Обикновено това се прави. Аз, доколкото знам, без да мога цитирам конкретни документи, България е била такъв канал, но не мога да се ангажирам, както казах, с конкретни твърдения. Това е така допълнителен детайл, който може да се проучи от тези, които са заинтересовани. Най-важното е, че България, бидейки не във война с Съветския съюз, тя се оказва изправена пред голямата геополитическа промяна на 7, 8 и 9 септември, когато Червената армия вече е на нашата граница и излиза от съюза с Германия и се взима решение, че война на Германия ще бъде обявена. Това решение е взето на 5. Мисля, че трябва да влезе в сила от 8, така, ако не греша. И Червената армия ни обявява война. Сега тук много се играе с... това било тяхна договореност с съюзниците, да или не. Моя колега Мариан Гюрски, който обърна внимание на цялата тази стълбица от събития, за която говорихме, той отбелязва много правилно, че това няма никакво значение за нас като държава. Това дали те са се разбрали с съюзниците или не, не го превръща в по-малко агресивен акт на окупация. От друга страна, също искам да подчертая един дебел паралел да се направи. И то е, че когато Райха застава на границите на България през февруари 1941 година, той ни дава възможност за избор. Той казва, вие или ще ни станете съюзници, или ще мине през ваша война. Съветския съюз не ни дава тази възможност. Добре. И в този контекст, очевидно, че става въпрос за окупация. Също така трябва да се каже, че нашето правителство издава заповед до българските войски те да не се съпротивляват, така че няма масови войни. Аз съм чел исторически репортажи, че са имали заповед да са далеч от пътищата, за да не дразнат преминаващите съветски войски. Значи сега това е индивидуално. Аз съм разговарял с много очевидци, защото това ми е така един от интересите на тия събития. Трябва да се каже, че в този момент, особено в контекста на преврата, държавата се разпада и армията също изпада в колапс. Войниците почват да си отиват към населените места, руснаците в Северо-Источна България разграбват част от военното имущество, една част от военното имущество е разграбено от самите военнослужащи, друго от населението, просто изпада в политически колапс и в цялостен държавен колапс. Искам ми се да кажете някои думи и затова много често чуваме аргумента срещу подобен начин на мислене и подобни тези. Да, но в България имаше фашизъм преди 44-та. Имаше ли в България фашизъм? Първата част на въпроса. Втората, една кривина изправя ли друга кривина? Аз също, макар и професионално в тази област, не съм специалист точно по този период, но смятам, че отдавна българската историческа наука ясно е обрисувала този период и ясно е доказала, че не може да става дума за фашизъм като система на държавното управление в България през този период. Разбира се, в България има и фашистски групировки, пронацистски. Разбира се, България още от времето на Първата световна война е доста обвързана и по икономически и други линии с Германия, съответно и културно има много контакти. Тоест, не може да кажем, че нали, България е била някакъв съвсем изолиран от европейските процеси остров. Има много и политици, и висши политици, които имат ясни пронацистски, профашистски възгледи, но като система на управление, такава каквато я виждаме в специално като фашизъм в Италия и национален социализма в Германия, тук няма, разбира се, има, установява се през втората половина на 30-те години авторитарен тип, авторитарен режим, но дори той е далеч по-малък степен има контрол над държавата в сравнение с тези държави и съответно няма и ясно изразена фашистска идеология. Така че това, разбира се, е клише на комунистическата историография и идеология, че през 30-те години има такъв режим в България. Това, разбира се, специално с освобождението имам поглед и че се прилага като пропаганден инструмент и в Западна Европа. Да. Дори там знаем, че дори сега има все по-мощни левичарски организации и изобщо настроения в обществото.
Дори в Германия съм виждал разпространявани материали за освобождението на Германия от Червената армия, когато тя навлиза в Източна Германия. Разбира се, нали, там става дума съвсем друг контекст. Там вече можем да говорим за... Не, аз не смятам, че можем да говорим, когато една друга държава навлиза в суверенна територия за освобождение. Нали, може да говорим за престъпления, които се случват. Да, може да говорим за освобождение на Полша, нали, но това също е спорно, доколкото съветската армия много скоро след немската навлиза в Полша още 39-та година като окупатор. Така че тези неща, нали, това са игри на пропагандата, тази терминология, които смятам, че в научното поле отдавна са отхвърлени, но за съжаление, нали, периодично излизат в публичното пространство. Към последната част на разговора, може би ще искаш да допълниш нещо и ти, но нека да задам този въпрос. Бомбардировките. О, да, с удоволствие. За бомбардировките. Американските, те не са американски, те са съюзнически, англо-американски бомбардировки. Доколко основателни са аргументите да запазим паметник на Съветската армия, грубо казано, защото има паметник на американските пилоти, свалени над София? Сега, не, много, много е важно да назоваваме нещата с истинските им имена. Паметника на свалените пилоти е военен паметник, в който се почита паметта на едни жертви на войната. Това е един нормален знак на уважение. Паметника на Съветската армия обаче символизира една лъжа, а именно, че тази армия е дошла тук и е освободила България. Всъщност, за да се върна за малко на предния въпрос, комунистическия режим, за да оправдае своите престъпления, трябва да създаде врагове. Затова, за да оправдае, примерно, атентата в Света неделя, той казва, че това е бил един отговор на белия терор след 23-та година, след септемврийското въстание. И така всъщност се и променят историята, като назовават правителството на Александър Цанков фашистко и всъщност септемврийското въстание излиза антифашистко. Оттам нататък вече се изгражда този мит за фашизма в България, създава се този враг, срещу който престъпленията на комунистическата партия всъщност стават едни актове на героизъм. Някои неща за паметник искам да кажа. Аз също, значи аз лично не съм съгласен с издигането на американския паметник тук и съм разговарял с ветерани, които беха царски офицери и въобще не могат да бъдат обвинени в никакви пристрастия към Съветския съюз. Също не беха никак доволни за това. От това. Особено такива, които са били нали, техни съученици и пилотите участвали в тия събития, които вече не бяха живи, когато аз почнах да говоря с тях. Паметникът също е написан доста ефемистично. Не знам ли ти е направо впечатление. Значи там пише, че това е паметник на всички тези, които служиха в България през периода 41-45. Ако така правилно спомням, цитирам по памет. Тоест и там е така малко неясно казано каква служба в България. Няма тогава служба в България. Те летат на мисии от Италия обикновено. Не са били атакувани над България? Били са, те и си бомбардират. Сега, значи, бомбардировките като цяло са един от най-така конфликтните въпроси в световната историография във връзка с съюзническото участие в войната, понеже те ги използват като средство за натиски над Германия и над съюзнически държави. И специално над България бомбардировките са използвани и се засилват именно 43-44 с концепцията, че този натиск ще доведе до излизане на страната от уста. Тоест те са си използвани по един геополитически начин. Много невинни жертви има от тези бомбардировки. Доста големи разрушения в София. И аз също не смятам, че американското правителство трябваше да се опитва да контрира руското влияние в страната по този начин, копирайки в някакъв умален вид този сюжет. Така мисля аз, да, защото те също той е на екстериториална територия, не знам нали, дали си обръща внимание, той е част от комплекса на посолството, обаче е извън него, в двора. Съветската армия си е в центъра на... Сега Съветската армия е правена в друг период, което нали, Съветското влияние беше много по-ясно изразено и много по-плътно беше България в Съветското сферено влияние, отколкото сме сега в американската геополитическа. Нали. А тя не е ли по-скоро западноевропейска? Ние сме членове на Европейския съюз. Да кажа само, че руснаците, нали, като става въпрос за такива паметници зад и до огради, те не знам дали се обръщали внимание хората, имат един на Камчия много приятен лагер,
той е на Москва, мисля, нали, като на кметството на Москва, там се изпращаха и ветерани и прочие, спортен лагер, където вътре има чисто нов паметник на Толбухин, който пак е зад... То не е екстериториално там, междуто, не съм сигурен. Нагоре край Каварна, ли къде беше? Стигнаха скоро на един руски генерал, не съветски, руски. И той май беше покрай Суворов нещо, но тук става въпрос за Толбухин, който е част от концепцията за двойното освобождение. Сега, ако мога да се върна за малко на въпроса за фашизма, това е един от големите проблеми на комунистическата историография. Нали, това да по някакъв начин да легитимира фашизма в страната, за да може, както Ангел правилно каза, да легитимира и себе си. Обаче, целият конфликт е, че в крайна сметка на 9 септември хората, които идват на власт и хората, които физически осъществяват преврата в София, това е голямата си част е българската армия. И средите, които ръководят тия събития, са именно и то фигури централни, като Кимон Георгиев и Дамян Велчев са хората, които ръководят и стоят зад, айде така го кажем, преврата на 19 май 34-та година и са на втори ред в преврата на 9 юни 23-та година. Тоест събития, които комунистическата историография разглежда като дясна реакция par excellence и нали, така се трактуват като фашистки, всъщност фигурите, които участват в тях, участват и в преврата на 9 септември и докато Дамян Велчев е така неудобно, нали, удобно неглижиран по-точно 40-те години, то Кимон Георгиев си остава и председател на Народното събрание до смъртта си. Той си е част от най-високата номенклатура в страната и за мен е винаги било интересно, обаче съм много млад и няма как да им спомени как то, нали, парадокс се обяснява в комунистическата историография и на обикновените хора в учебниците, понеже ти засяваш темата за учебниците. Да. От друга страна, има такава теза, тя е провокативна, тя едва ли може да се аргументира с документи изцяло, но тя просто така мога да се използва за гимнастика на ума, която съм я чул от колеги са ми споделя, че всъщност нали, хора като Кимон Георгиев и Дамян Велчев с тяхта концепция за силна намеса на армията в властта и в политиката и въобще за идеите им за обществото през 30-те години, мога да се каже, че по някакъв начин на 9 септември автентичните фашисти в България идват на власт. В лицето на кръга звено. Нали. Днес, но това е, разбира се, провокация, както казах. Да, гимнастика за ума. 21 век, 2019 година, какви други инструменти използва постсъветската руска пропаганда, за да утвърждава различни митове. В България това е мита за двойното освобождение. На други места по света митовете са различни, имам предвид в Европа най-вече. Но какви други примери може да дадете вие, например, ви сте, разбира се, за подобни пропагандни инструменти или политическо влияние, да речем, из Европа? Мога да дам пример отново с бомбардировките. Нали, това е безспорно, това са съюзнически бомбардировки, но са извършвани от британски и американски самолети. Въпросът е, че бомбардировките са нещо нормално за този етап на войната и трябва да кажем, че всъщност именно Хитлер започва бомбардировките над цивилни зони. Да, бомбардирайки Лондон. Ето почва още 40-та година и 39-та, бомбардирайки Варшава и след това Ротердам, но... Така или иначе използват се, просто дори, ако трябва да се върнем към полето на историята, използват се различни псевдоисторици, които по телевизията, по вестниците фалшифицират истината. Типичен пример е случая с освобождението на 9 септември. Както се каза и преди малко, в историческите кръгове няма спор, че в случая не може да говорим за освобождение, а за окупацията, но различни поставени лица, използвайки фалшиви титли като професори, членове на институт, да, примерно стратегически изследвания, БСП има такъв институт. Абсолютно куп структури, да. Използват тази състават си фалшива легитимност и създават дебат там, където тоест, не би трябвало жертват, да има. Жертват професионалния си и научен интегритет и авторитет в името на пропагандни клишета. Те нямат такъв повечето, не са израснали през нормалната, нали, академично установена стълбица, са просто набедени за професори в точно кухи структури, дали с университетски претенции или съвсем някакви измислени институти, които нали, не е ясно как възникват.
И разбира се, цялата пропаганда и цялата лостовете на влияние са много разнообразни. Те са, както виждаме, напълно видими в политическия живот през директно. Да го формулирам по-ясно и ако виждам, че вече почвате да бързате, да вървим към приключване, но да го формулирам малко по-ясно въпроса. Преувеличено ли е, мит ли е днешното влияние на руските идеологически центрове и служби върху външно-политически, върху политически процеси в трети държави? България, Брекзит, Щатите, Испания, сепаратистския референдум или там действията, или други примери, ако сещате. Преувеличено ли е или това е реален риск за съвременното общество? Аз лично не бих се изказвал по отношение на трети държави, но за България е съвсем ясно, че има така доста планомерно влияние руско и в енергийния сектор, и в идеологически план, нали, точно чрез повдигането на такъв тип дебати. Да. Сега аз искам да обърна внимание тук. Например, този въпрос за освобождението. Аз мисля, че точно това е целта на тия дебати. Тук българското общество попада в капана, който му се залага от Москва, да се разкъса в някаква така дискусия, която няма да има ясен отговор, защото има кръгове в страната, които искат то да бъде наречено освобождение. Има други кръгове, които не са съгласни с това. Всичко това е свързано и с семейната история, така че много трудно може да се разглежда обективно. И мисля, че съвсем съзнателно се повдигат такъв тип въпроси и съвсем съзнателно се лансира такъв тип провокативни тези, които да водят до такъв тип конфликти, като именно конфликта е целта, а не разрешаването на въпроса. По някакъв начин, ако се направи аналогия с цялостното геополитическо поведение на Русия в последните години, тя така не че иска да има конфликти, а не решения. А в България това работи, защото поляризацията по някакъв начин изглежда води и до консолидация на хора, които имат симпатии към тази страна. Искам само още нещо да кажа, то е, че не съм много сигурен доколко, нали, руската държава си е представила, че ще има такава реакция по отношение на изложбата. Тя според мен сега получава това, което иска чрез тази нали, сериозна конфронтация. Обаче може да се направи един кратък преглед на изказваните и събитията от дните преди скандала с изложбата и ще види, че там артилерийската подготовка започва още с годишнията на пакта Рибентроп-Молотов, която беше няколко дена преди да избухне скандала. И там се даваха пресконференции, пак от такива самоназвани институти и нали, обявени авторитети, които ни разясняваха как геополитиката налага на Сталин тази жертва, обаче всъщност няма как иначе да стане. Докато, например, българското влизане в уста беше трактувано като, нали, фашизъм и така някакъв тежък гнет. Тоест на Сталин се налага да сключи договор. Еми така се лансират нещата. Те винаги са много, много така ловки и да се обърне внимание на мобилизацията на обществения, политическия и историческия ресурс тук в страната, да се легитимира така един акт от преди 80 години на Съветския съюз, на който сегашна Путин Русия се опитва да се представя като геополитически наследник и съответно се срамува по някакъв начин от него, затова се опитва да го оправдае. И механизма, по който работеха за този много по-нисък интензитет, въпрос много по-нисък интензитет няколко дни преди скандала, показа как горе-долу подобни структури се мобилизираха вече в разгара на конфликт. Може би да завърша само с още един от способите на руското влияние, а именно това да се дава, да се изтъкват само лошите примери от българската история. Пример давам с това, че българският народ се изкарва неподготвен, изкарва се предателски. Примерно всяка година на годишната от смъртта на Левски започват едни и същи хора да обясняват как никой не е отишъл да го освободи, как българи са... Предатели, българските предатели. Не, това е въобще нашия въобще... национален комплекс. Нали? За това как ето ние пак тук... За малоценност. Да. Създава се едно чувство, че не сме достойни и трябва някой да ни помага. Създава се едно чувство, че не можем да работим заедно. Като нация и като държава и се създава едно... Идеята е да създаде едно чувство на обреченост като цяло. Затова се показват и негативни новини, добрите новини се неглижират. Когато се появи нещо хубаво, се опитва по всякакъв начин то да бъде омаловажено или да се изкара, че ние не сме подготвени за него. Това е един модел, който действа повсеместно, насякъде, чрез техните медии, чрез поставени хора и той не може да се отличи
с няколко конкретни акции или становища, защото той се развива на всяко едно ниво. Добре, и тримата сте историци. Аз искам и да допълня нещо, защото е хубаво да се разглеждат нещата комплексно по отношение на историята, когато винаги се връщам около 9 септември, около този въпрос. В никакъв случай не трябва да се оставя впечатлението, защото има и така крайност, че пред 9 септемвриска България била някакъв земен рай, нали, в който всичко е цъфтяло и, или са били много закони нещата. Точно така. Нали, пред 9 септемвриска България, като други балкански държави, въобще европейски държави по това време, има политически терор, има репресии и така нататък, но те въобще са несъизмерими по мащаби с това, което следва след 9-ти. Още повече те са в контекста на едно противопоставяне обществено, каквото действително има между леви и, даже не бих казал, десни и останалите в страната, което е изцяло в контекста на конфликта на Съветския съюз с нацистска Германия. Тоест, нали, винаги когато се разглеждат репресии на пред 9 септемврийския режим, трябва да си има предвид, че конфликта е иницииран, както казах и в самото начало, във връзка с конфликта с Германия, именно в този контекст, въпреки че голяма част от хората, които участват в него, смятат, че се борят за социална справедливост и това ще е някакъв по-добър свят, както и фашистите, много от тях си мислят така. В Европа и в Италия, и в Германия и така нататък, няма никакво съмнение, че той е породен и дирижиран от чужди геополитически интереси. И е хубаво също да се има предвид, защото това трябва да се артикулира, а на мен не ми е направо впечатление, се казва достатъчно ясно, че обикновено комунистическата историография и преди това комунистическата партия винаги поставя въпроса за репресиите, като начален въпрос, с който да оправдае, нали, репресите срещу членове на комунистическа партия и симпатизанти, да оправдае последвалите репресии на комунистическата партия. Обаче тук е обърната парадигмата на развитие на действията. Защото още от войнишкото се възстане 18-та година, нали, което е стихийно, възниква и се така оглавява в последствие от леви дейци, не само социал-демократи, бъдещи комунисти, но и земеделци. Обаче още тогава се поражда тази риторика с това как ние сега ще вземем властта и ще се разправим с вас. Което следва след това и на септемвриското въстание 23-та година със същата риторика и 9 септември същата риторика. Когато издигнеш такъв тип риторика, която, нали, очевидно заплаща с политическа саморазправа и последва след това репресия от страна много по-тежката държавна машина срещу тебе, то може да се спори за това кой именно, нали, стартира процеса на репресия, защото ти си тръгнал с посланието, че ще има репресия. И след това, нали, отново се гради върху тия разделителни линии. И тримата сте историци, да се представите един по един. Еми, аз съм Константин Голев, доктор съм по история. Делян Русев съм. Аз и съм докторант. Ангел Златков съм аз и аз съм докторант в Софийския университет. Повечето от тримата, с теб мисля, че най-малко се познаваме по спомен. Така не че с вас се познаваме от един бурен период от най-новата българска история, 13-та, 14-та, 15-та година. И трябва да ви призная, че бях така много приятно изненаден от начина ви на мислене по отношение на тази тема, която е много болна и включително аз съм често ставал обект. Даже днес научих от медиите, че съм поединствал за пореден път паметник на Съветската армия. Със съжаление го казвам, без да съм участвал този път. Още веднъж благодаря на Тима ви за този разговор и на дамата, която чака с бебето. Се извинявам. Чао за сега, момчета. Чао.